не ви за първи път, някой ги чака дълъг път. Искам да ви скажа моята огромна благодарност за това, че отново се събрахме за тази кауза, която от 9 години поехме щафетата от пожарна и аварийна безопасност и защита на населението в Бургас. 20-та година положихме нашето самостоятелно начало, но нека не забравяме традициите, които поставиха колегите от пожарната. За поредна година в Бургас пристигнаха отбори от страната и чужбина, за което още един път приветствам колегите от Крушеват, Пирот, Зайчар. Колегите от Скопия, Македония, които ни представиха отбор, но дойдоха и се местоха лекцията за каузата. Нашите традиционни участници от Пирот, от Видин, а вече и Враца. Надявам се до година и до година. Не мога да не изкажа и моята благодарност към господин Димитър Николов, кмет на община Бургас, че той е тук при нас. Също така ресорния заместник кмет Лорис Манвелян. Директора на пожарната господин Василев. Началника на гранично полицейско управление летище Бургас господин Антонов. Най-хубавата шефка Бургас по на спорта Весела Деведжиева. Комисар Недел Чурачев, началник отдел в област дирекция на МВР Бургас. Тук до нас е Ростин Кишишев. Всички го познавате, всички сте го гледали, сте му се радвали. Също така не виждам Коце Марков. Коце Марков, с него сме и с Ростин Кишишев сме отправите на свят на ПК, че говорят Бургас, което се надяваме тази година да пропием вече в две група и оттам нататък по-нагоре. Искам да дам думата на господин Николов. Скъпи приятели, провери си един прекрасен турнир. Специално искам да благодаря на всички вас, че отделихте от своя уикенд и се включихте в тази наистина благородна кауза. Особено за гостите, които от чужбина пристигнаха. За девета поредна година община Бургас заедно с спортен клуб Свети Никола организираме това събитие. Тук специално искам с вашите аплодисменти да благодарим на Павлин Ковачев, момчето, което е готово на този турнир. Влага наистина сърце и душа и гори, когато приближи събитието. Искам наистина всички от сърце да благодаря за това, че се включихте. Благодаря на тези, които проявиха ангажираност към провеждането, специално на колегите от областна дирекция на полицията, пожарна безопасност, гранична полиция и се включиха в организирането на това наистина благородно мероприятие. Пожелавам ви да сте живи и здрави, по-малко происшествия и повече усмивки на работа и в семейството. Скъпи състезатели, уважаеми дами и господа, започваме сега с връчването на наградите. Най-напред ще бъдат връчени благодарствени писма за съдействието за осъществяването на този турнир, който се провежда за девета поредна година. Първото благодарствено писмо е към община Бургас за проявената съпричастност на благотворителния турнир по футбол в подкрепа на децата на закона и полицови.